Офшорка, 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 бейби. Добър ден. Търси отговорното лице за изсичане на дървета без маркировка. Момент да ви свържа. Вашето обаждане е важно за нас. Моля, изчакайте. Добър ден. Търси отговорното лице за изсичане на гора без маркировка. Защо унищожавате природата? Важно за нас. Моля, изчакайте. Ало. Търси отговорното лице за изсичане на дървета без маркировка. Защо унищожавате природата, питам? Ало. Вашето обаждане е важно за нас. Търси отговорното лице за изсичане на дървета без маркировка. Унищожихте хубавата гора, как не ви е срам? Ало? Ало? Чувате ли ме? Защо изсякахте гората? Ало? Вие достигнахте кредитния си лимит. За да презаредите, натиснете 12.